To je cirka naša čovjek. Tako, majko. Šo ti sop? Jebati idioti, tako Ние всички сме с те 20 май, не има само един... О, защо не почва? Не знам. Браво, някой лефна. Някой лефна преди да сме започнали. Крадеца ли е до мен, а? Искате ли да го пребъл още от началото? Да, аре. Чакай. Стой! Не, не! Ей, идиоти! Ние два и тримата даже. Ужас, ужас. Трима е забил, аз ще се го рехна. Как е забил? Откъде е забил? Откъде знаеш, че е забил, бе? Защото гледам. И това, че гледаш, означава, че е забил. Това, че на теб е забил просто от хрома. Е, мене някой ми изхвърля. Аз корескам, пак не ме интересува за тъпата позиция. Не успя да се задържа. Добре. Защо? Защо? Да, бе, някакъв лефна. Да, някой лефна. Аз съм на... Как съм на... What? Уау, добре, това ме изпреварил, пич. Браво. Конкурент ми е. Крадеца е зад мен, брат ми го отписваме. Дай ти на мен. Това е от играта. Какво е то дим? За бога, нищо не виждам. Тия тунели толкова ги обичам, просто наистина. Добре, поне се научих да ги вземам, така че да не се обръщам. Едва ли обаче ще... Стана на по-добра позиция. Злати? Не, не си ми се заглушавам. Аз какво ви говоря, бе? Трябва да си намаля звука на играта. Когато има друг звук, микрофона се намалява автоматично. Кога ще го разберете това? Добре, вас аз сега си спрях стрима. И сега ако го пусна на начало, нали няма да се следят клиповете спреди. Няма, няма. Е, защо миния път беше станал един клип? Е, от деда знам, може да го слива, от деда знам. Обри си микрофона, бе, траш. А, то точно зад мене. А, то нещо се претъка байпада. Настигам го. Стигаш ли, бе? Отхвърт за боли. Ей, сега ще го настигна аз. Червена ли си, бе? Да, аз съм зад него. Брат, зад теб съм! И баш това не го уме. Yes, бе, браво, Злати, само така. Браво, аз това го изпреварих. Дай са, дай. Леле, какъв е тоя... Да. Какъв е тоя чат тука, бе? Добре, защо не мога да си сложа корица на стрима, бе, Василе? Отделя знам какво правиш, човек. Човек, аз открея там. Нищо не правя, просто си слагам и не искам се сложа. Ресни си страницата, излез от хрома, влез на ново. А, 10 пъти ли да го направя това? Колко пъти? 100? Не, фак. Добре, браво, че имаше буст. Еми, Злати, аз ти? Трябва да се конкурирам. Е! То всичко лефна. Не може да се конкурираш с мен, разбираш. Да, извади голям късмет. Аз ли бе? Да. Еми фил на Хлоурайда. Ако не го бях.
Преди да е, не сега, не сега, преди го направих. Би трябвало съм на живо, то ми свърши ли състезанието? Не. Не ми изхвърли, значи. Е, гати фейла направо. Аз съм зад Злати, за жалост. Просто научен да го настигна много напред. Чакай, чакай, сега пък... Следиш ли си... Да, следя си снапчата. I believe I can fly. Човек, ОГС, защо не иска да ми засече... Авасе. Фо! ОГС, защо не иска да ми засече GTI? Ресни си сцената, явно ти е бъгнало. Как ги арестаме, човек? О, боже, и на това не трябва туча. Аз съм го пребал. Аз не съм го пребал. А? Чакай, бе. Човек, нямам картина в момента. Чакай да финиширам. Чакай да финиширам. И другия път, моля ти се, гледай какво правя. Няма да показвам стоп по стоп пъти. Човек, това ми за първ път ми се случва. Няма значение, това на мен ми се случва всеки път. Веднъж ти показах как... Просто трябва да, излезеш от сцената, да я изтриеш и да сложиш нова сцена. Да изтрия? Не, сцена ли беше, как се наричаше, не знам. Той има две... Ох, колата ми е мега бавна. Оф. Здрасти! Здрасти, Firebear. Знам, че е черен екран, ама изчакайте малко. Завършихте ли, бе? Злати, да. And finish them, bitches! Арабе, камерата ми бъгва. Само се видим като че. Абе, защо на фъ... Ох, изкарах се къла. Не е крадец. What the fuck, защо на там? А така бе, бутни ме бе. Добре. А, мерси, нека ме оправи. Мерси, мерси. За мога да се закубям от това. Абе, той има от двете страни, аз съм идиот. Не бе, идиот, не бе! Не бе! Кебабче! Кебабче такова, никакви трикчета на мен. Нема, али крадеца нема. Тихо, че прелитам. Защо се завъртех на страни за Бога? Тихо, че аз прелитам направо хората. Той крадеца се опитва да отмъст... Не бе! Чакай ме, Златко Хекс, Златко Хекс. Златко Пайнера! Видим бе, Пайнера. Ти някакъв ме засече отзад. Еее, Хамърхед. Айде, Букук. Айде, ти не знаеш да ме буташ. Натък, дай, страдай. Страдай. Злати се радва от страданието на другите хора. Еба, си животното хора. На съд. Айде, са страдай. Не! Да си... Ще смах скоро, пълен шит. Да си... Не, за малко да се ударим от тета пизната. Бе... Омага, защо се удари? Крадеца се опитва нещо да ми направи, обаче нещо не му се получава. Крадец, бутни го, ако го гледаш стрим. О, май гад, не мога! А, не мога! Той се фърли, той се хвърли! А, не, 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 не мога! Фърли се в реката! Ева аз! Фейл! Nailed it! Просто... Браво! Гледаме на хан!
Uh-oh, fuck. Fuck, fuck, fuck. Fuck, стига да е! Оф, това го направих много много зле, много много зле го направих. Да си фака ми колата. Трето място, как съм трето, бе? Трябва да минеш просто другата страна. Или аз някак си я прескочих, бе, човече. Оф. Даже не знам на къде съм, аз не успях да се обърна, надясно, бе, човек. Аз просто не успях да се обърна. Браво. Та кола много бързо набира, обаче върти много гуми, това не ме, не ми харесва грам. Не ме харесвам. Да, то не ме харесва. Много бавно набира такова. Да, бе, знам, то това е единствения проблем. Като забоксува направо. Баксува по 3 часа. Е, все пак са на трето място, де, това е добре. Второ би колко спочваме хайп. Топ път знам, че мога да мина от тази страна. О, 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 крадец, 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 ела тук, ела, ела. Аз съм чак на лоу реди, човек. Аз съм вече на това лупингчето. И не мога да го настигна, бе. Ама съм зад него вече, сега ще го настигна. Колата принципно на... Такива... Да. Колата ми принципно е по-добра на такива по-дълги разстояния. Еее, да си факам живота! Човек, аз се... Аз си направих нокаут. Знаеш как се фърлих от мантирелата? Направо, направих 50-50 някакво. Их, скочих много гадно. Не, добре, дай. Той не знам дали се е респаунал, да, той се е респаунал и мене колата ми е потрошена. Това е малко гадничко. Ох, забих се като пирон. О, добре, той тука се забави мъничко. Аз обаче напредвам. Уху! Леле, какъв е тоя дим, бе? Леле, мале, нищо не виждам. Добре. What the... Той тук преди тук се хвърли. Той над... беше до мене и не можех да се таковам. Той този път си взе пулка. Се ударих от знаката, тя знак. Не, човек, аз се ударих също. Фак. И къде си, бе? Аз съм зад него, човек, точно! Фак! Е, тук сега, ако мога да го избутам, ще е много яко. Не. Еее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 еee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 e
strah. Ja sam DNF sigurno. Dobre, na kojem mjastu si? Na šestu si. Nijam si DNF, bre. Ох, обаче аз си остана на трето място, аз не мога да го настигна. Няма по смърто ми дискам, не мога. Нали, трябва да се бутне някъде, мога и да го настигна дено. Проблем е, че както и аз правя грешки, така и той прави по едно и също време ги правим и реално си убиваме шансовете. По-скоро. Леле, той първия финишира с 10 000 секунди пред нас. Поне 30 секунди си му ще има. Или 20. Той тук е финиша са. Няма, аз съм на трето. А, чакай! Не! Не! На кое завърших? Не знам, обаче аз май го изпреварих назад, той ще ти прави бавки.